След това годишно прекъсване заради COVID-пандемията, специалистите по здравни грижи от област Монтана отбелязаха тържествено професионалния си празник. Близо 500 медицински сестри, рехабилитатори, лаборанти и фелшери обединява регионалната организация. Средната им възраст е над 53 години, а във всички болнични отделения все още работят и специалисти, навършили 70 години. Последните две години бяха много трудни за специалистите по здравни грижи. Те бяха хората, които бяха на първа линия и днес заслужават да направим малък празник, да ги наградим, заслужилите колеги, да отбележим подобаващо това, което не успяхме през изминалите години да направим за тях. С минута мълчание бе почетена паметта на хората, загубили живота си по време на COVID-пандемията. Наградени бяха най-добрите, сред тях и Иванка Томова, медицинска сестра, работила 47 години в болницата в Монтана. През последните няколко години е дежурила в инфекциозно отделение. Самата тя е преболедувала COVID и отново се е върнала при пациентите. Изказвам голямата си благодарност към нея и към всички сестри, разбира се, за техния професионализъм и желая дълги, дълги години, живот и здраве, най-вече здраве и да помага на хората все така. Благодаря ви. Отнася ми го сега, за да я извикат. Заповядай, да си здраве и все така. Благодаря ви. Благодаря за вниманието, за грижите, за всичко, цялото време, което сме работили заедно. За уважение и бъдете живи и здрави. Вие да продължите да работите в отделението. Шест медицински сестри, които ще завършат образованието си след месец, вече са на стаж в болницата в Монтана и след като се дипломират, ще започнат работа по трудов договор там.